Казвам добро утро на моят първи гост, професор доктор Константин Тотев. Здравейте! Добро утро! За нашите зрители, за част от тях, които са от Велико Търново, това е много познато име, но тъй като сигналът на нашата телевизия се предава в цялата област и дори извън нейните граници, все пак да го представя с едно изречение. Това е един много водещ археолог, не само в Велико Търново, а и в научните среди в България, който работи към Националния археологически институт към БАН. С какво е белязана кариерата на господин Тотев през последните години, това ни интересува, с успешни находки и разкопки на него и неговия екип в района на църквата Свети 40 мъченици, както и на историческия хълм Трапезица, който тепърва започват да излизат все нови артефакти, нали така, и да става все по-голям хит и който може след време, ако успеем да открием, казвам, вие, археолозите, много нови неща и да се социализира, спокойно може да съперничи по величие на крепостта Царевец. Така ли е, господин Тотев? Разбира се, че е така. Аз в моята кариера, ви, понеже така с мен си захванахте, имам известен период, съм ръководил проучванията на източния склон на самата крепост Царевец. Така, това е един дълъг процес, докато се стигне от разкопките до социализацията и който е... Къде? Хайде да ни кажете какъв по-характерен обект има на източния склон. Кое е там? Тъй като не можем да се представим какво сте открили там. На Царевец, това е единствената част от хълма, където разкопките не са довършени и бяха оставени, за да може в бъдещите поколения с нови средства и методология да завършат проучванията. Разбира се, това не е много добре за целия обект, тъй като един изцяло завършен археологически проучен обект, който вече бъде и социализиран изцяло с спрени разкопките, изцяло е свързан с туристическите дестинации, потоци и така нататък, която не е довършена консервацията, започва ерозия на крепостните стени, самата реставрация, където е отводняването с сериозни принципи. Така че това е единствената част от крепостта Царевец, където... Какво е имало там? Като сгради, укрепления? Там е един голям квартал, който колегата Долмова разкопа. Квартал? Да, квартал, занаятчийски квартал от източната страна до тази френхисарска порта. Но това е от сам стените или извън? В стените, в цитаделата. Нека сега малко по-популярно, но нас не е известно, че Френхисар и всъщност занаятчиите, търговците живеят от татък стените, извън стените на Царевец. Ние говорим за цитаделите. Столично Търново има две цитадели. Това е... Два кръга. Да, две укрепени. Центъра. Това е Царевец и хълма Трапезица. Да. Там се намират тези две цитадели. Естествено, втората по значимост цитадела е тази на крепостта Трапезица. А всичко това, което е подножията на тези хълмове, това са така наречените квартали, които в даден етап са укрепени около столицата и след това е вече извън столичната околност, където се намират тези църкви, манастири. И вие сте, тогава сте били в разкопки на самата крепост. На самата крепост, където е имало такъв квартал. Големи екипи, значи разкопките на Царевец на няколко етапа бяха извършени, още от началото на 20 век и вече от Общинния комитет, който беше създаден в Велико Търново през 1966 година. Интензивни археологически разкопки, именно на този филиал, където все още работим. Малко археолози останахме. Българска академия на науките. Българска академия беше така основна задача проучването на крепостта Царевец и целият хълм беше разделен на парцели. Преди да виждате тези алеи, които сега се радват посетителите и двата комплекса, Дворцовия и Патриаршията, археологическите проучвания завършиха и целият обект беше социализиран, затова от цяла България. Има туристи, и когато говорим, заради това е удачно това, което вие дали ще стане Трапезица като Царевец, вероятно да, но това е един дълъг процес, свързан с много средства, търпение, да се стигне до крайния вариант. В краткосрочен план, може би 20 години.
може би, Ами, за вижте, да добие някакъв завършен вид. Дори това така също е оптимистично, тъй като археологическата програма за цялостно проучване, която аз тогава бях ръководител на филиала, когато се почнаха разкопките на трапезица през 2007 година, беше за 30 години. Това е програмата, която е разработена и приета в Значи стратегия с хоризонт 30 години. Да, разбира се, това не може да спре възможности за отделни трасета, свързани с маршрути и така нататък. Това не може да се спре, тъй като на хълма Царевец едновременно се копаеше, реставрираше и осъществяваха туристите. Паралелни дейности. Но това е по-трудно на трапезица, но би могло да бъде така и понеже в тази връзка още едно изречение за другия хълм, където сега работим трапезица, че все пак там доста неща са направени и с социализацията, направена на модерна музейна сграда, каквато на Царевец няма. Да, вече е съвременна. Въобще така доста неща е направено. Да следваме темите, въпросите и да вървим по вашата научна кариера. Все още сме хипотетично на хълма Царевец. Искам да се изясня един-два въпроса във връзка с следното. Значи, вие сте и да се опитаме да образоваме нашите зрители. Вие сте водили разкопки в източната част, където се предполага, т.е. е доказано научно, че е имало квартал на занаятчии и търговци. Това ли е било населението основно? Може ли да се предполага колко хиляди? В хиляди ли са били хората или стотин? По-скоро? Това са различни версии. Има в резултат на това, което е получено от археолозите, професор Андреев. Значи, той така обичаше Бог да го прости, обичаше да опитва. Йордан Андреев от Търновския университет. Значи, въз основа на разкритите 6000 жилища до тогава на Царевец се изчисляваше. Значи, ако някъде изчисляваха населението на Царевец в рамките на тези 10-15 хиляди. За характера това е трудно да се каже. Значи това са гражданско население, тъй като в тази структура, в тази цитадела има отводняване, има хигиенни съоръжения. Въобще има всички възможности за развитие на една градска култура. Има инфраструктура, сериозна. Така да се каже, която ни сигнализира, че е имало така доста интензивен живот. И не случайно Търново така византийските хронисти го говорят и го сравняват с Константинопол, с Трети Рим и така нататък. Те го сравняват предимно заради духовната енергия, мощите също така. Мощите, духовната енергия и в крайна сметка е самото разположение. Разбира се, църкви, манастири. Да, вие в момента не може да кажете колко манастири е имало по това време около Търново и в Търново. И на трапезица. Значи мога да кажа, че в момента са средновековни църкви в столично Търново, в двете цитадели, Царевец, Трапезица, под укрепените и неукрепени подградия и близката околност са 60. 60 средновековни църкви. Ние имаме основи, имаме запазени църкви. Да, запазени. За съжаление, състоянието не на всички е добро, особено тези на крепостта Трапезица. И когато... 60 църкви. Кажете малко повече за църквата Свети Димитър. В крайна сметка тя е добре реставрирана в момента. Ще обърнем фокуса към тържествата, годишнината и обявяването на въстанието. Но действително, от кога датира тя като основи или в какъв вид я заварват археолозите? На какъв етап е самата сграда? За нея, за църквата е получена изцяло и публикувана. Да. От екипа на доцент Никола и доцент Милко Робов. Има монография за нея. Разбира се, проучванията в нея датират от миналия век, целия. Да. Се извършват на няколко етапи археологически запазено ли е целостта на конструкцията и постройката? Не, може би. Поне след земетресението голямото в началото на 20 век. Запазена е източната фасада, запазена е част от нейната декоративна украса и всичко това, което е оставено и от проучванията на археолозите, е избрана тази обемна реконструкция, която, значи, тук вече архитект Теофилов, който също е покойник, той е автор на проекта, който е осъществен
Вече тук споровете възникват в момента, че в нейния интериор стоят само запазени стенописи в апсидата. Другата част от църквата така не привлича, според някои посетители, така експозиционен интерес. На времето трябваше да се постави такава мозайкова украса, но така или иначе тук вече се сблъскаме с принципите на докъде консервацията и реставрацията, и това са спорни вече въпроси, дали в нея ще се постави някакъв подвижен иконостас. Мисля, че има достатъчно църкви, надали на нея се служи на празника на Свети Димитър. Да го кажем простичко на зрителите, за да се избегне един кич, за да се избегне един дисбаланс, църквата в момента е по-постна, така да се каже, интериорно. Точно така. И ако би се вкарало нещо като допълнение към интериора, експозиционно, то би било подвижно, мобилно, а не да се наруши. Много е мислено в тази посока, да. Нека да попитам, действително ли архитектурата на тази църква се датира с на несебърските църкви? Тази типично византийска архитектура от, да кажем, 11-12 век? Не, малко по-късно. Много късен във Византия, много рядко има такива паметници от края на 12, втора половина на 12. Ама как по-късно, нали, въстанието е обявено? Втора половина на 12. Да, на 12 век, добре. Значи съществуват спорове относно към това ме така навеждате съществуват спорове дали тази е църквата, дали до нея не е по-малката църква, но така иначе това е полемика между археолозите и някои считат, може би неоснователно, че под основите на църквата има и ранно-византийски храм. Аз лично не мисля така, но... Действително ли е носил през всички тези векове името Свети Димитър Солунски? На този свети е бил кръстен. Да, и не е изключено обаче и в града да е имало и други църкви, посветени на този светец, както сега, така че това не би трябвало. Нека да видим през средновековно Търново, преди да стане българска столица на Втората българска държава и по време на култът към кои свети е развит. Вие сега виждате по разкопките към Богородица, това е факт. Света Богородица. Но това вече в етапа на Второто българско царство. Очевидно Свети Димитър Солунски. Династията на Сеневци, кой е закрилник там? Военните светци, те се изобразяват, но най-вече Свети Димитър. Той е и на монетите, и на печатите. Свети Димитър, военен светец, Свети Архангел Михаил. Това е архангелското войство. Да. Това е вече също върху монетите, инсигниите на Константин Асен в по-късен етап на... Един провокативен въпрос във връзка с царевец Ефрем Хисар, който може да развенчаем тук на място и се принасяме към трапезица. Митология ли, историческа хипотеза или доказана факт е, че втората съпруга на Иван Шишман Сара идва от този квартал, Ефрем Хисар? Абсолютна измислица. Защо? Защо битува това нещо? Това е в художествени произведения. Да, това е напластен такъв художествен материал. Значи има и нещо друго. В драми, примерно, и повествование. Има нещо друго. Самия Ефрем Хисар е по-късно, като по-късно, от 16 век. И сега най-интересното и може би най-важното откритие през този сезон за археолозите в Търново е това, което колегата Вачев откри в подножието на Балдуиновата кула, точно в Ефрем Хисар, една нова, доста внушаваща по размери, църковна постройка, към която най-вероятно е имало и манастирски комплекс. Това е Света Богородица. И така, това е работна... Тя от кога се датира? От времето на... Мисля, че там доста сполучлива е датировката на колегата. От втората половина на 13 век или 60-те години, мисля, че е най-ранната дата, която той предлага в този... Вероятно. И вече това в даден етап със сигурност е било. Така, тези портици, това е много интересен обект и въобще е хубаво, че историческия музей в града така опитва да включва в оборот и обекти от средновековното Търново, от столичния период на Търново, не е само, защото преди всичко тяхните усилия са свързани с разкопките на Никополис. Да, направи исторически обекти, това е, защото все пак Търново е с това, с столичния период. Това е основната му визитка,
Сега, нека да попитам само едно нещо, пак да развенчаем или пък да потвърдим. Тъй като ваши екипи са работили и на Свети 40 мъченици, преди няколко години беше станал хит, така да се каже, този процес на вампиризъм. В крайна сметка, откриха ли се там така скелети, които по този начин са били погребани? Вие знаете много добре, имало ли е гробище на монаси или не? Там. Значи, аз съм резервиран, изцяло резервиран към цялата теза, с всички факти, свързани с вампиризма. Добре, но там има ли гробище на монаси? Значи, в този комплекс? Там няма такова гробище. А какво се открива? Те скелети? Там лично екипът, който аз ръководих, за тези над 10 години открихме над 300 гроба на жени, мъже, деца, един светски, граждански некропол, дори свързан по-скоро с военната знат. Около царската фамилия, въобще около династията на Сеневци. И всичко това, което... А защо в тази царска лавра се погребват? Защото тук, в първия етап, е била църквата на най-големия владетел Иван Асен II. Да, на Иван Асен II. И в последствие, когато династията не управлява, идват Тертеровци, в този етап, около храма на победата, свързан е, знаете, титулския надпис е свързан с битката по Колотница, с този празник, на който и до днес празнува града. И когато не управляват асеневци, тогава около тази църква се напластява един голям, около този храм на победата, голям некропол, който продължава почти до моста. И чак след като приключва живота на некропола, някъде вече, когато идват отново асеневци, по времето на Иван Александър, тогава вече се изгражда манастира. Основите на манастира е върху некропола. Това са резултатите от нашите разкопки на Свети 40 мъченици. А вие какво казахте? Сте скептичен към тази теза? Тук ще поканите колеги, които могат да застанат при вас и да покажат кои гробове от тези, които са работили на Свети 40 мъченици, се свързват с такива обряди вампирски. Има ли вампирски? За мен няма. В смисъл не е намерен скелет с забит кол в сърцето. Категорично. За Свети 40, да. Не е намерен. Аз не съм... Не знам. Знам там колегата Робов беше намерил едно джудже, което много харесваше и допадаше. Джудже. В смисъл, категорично не е детски скелет, а на възрастен човек. Защо така реши? Той прави изследване, мисля, че местен е лекар, хирурга, и той го свързваше с тези празници, делници в манастирски появи. Но това е много близко, например, при мен, да ви кажа, при разкопките, което е любопитно. Пак така колегиума, който около мене, излязаха едни кости, които заприличаха на някои маймуни. Да. И това също доста пасваше, но веднага ги изпратихме дори по снимка. Беше така назряло почти до афиширане в пресата и се оказа, че това са котки. Така че трябва да се бяга. А вие сте смятали, че са някакви малки макаци, примерно? Да, което създаваше. Така че трябва да се внимава. Не може така непрекъснато... Трябва да се внимава с екзотиката. Да, и с това, което се подава от археология. Не е само така атракцията, археологическите разкопки, материалите понякога се свързват. Е много по-лошо, когато се поддържа един такъв непрекъснато атракционен интерес, който не е свързан с нещо конкретно и след това трудно трябва да се отговаря. И това е отговорност и за археолозите. Докато нещо не са сигурни, че нещо са открили, не би трябвало да го атрибутират, да го изнасят, пък особено в медии, примерно Солово. Но тук ми хрумва, че сред вашите колеги археолозите има сигурно по душа, по-така, как да се изразя, такива, които повече държат за развитието на туризма, отколкото на науката археология. Може би за това са тези сензации. Това е хубаво, да, но тези неща обикновено се правят
Добре да се координират нещата. Комплексно. Значи, когато има един голям модерен музей, в който са изложени всички артефакти, всичко това, което е направено с реални възстановки, към тях, обикновено, към тези музейни зали, има и такива, които са съвсем свободни възстановки. Но когато няма това нещо и го няма оригинала, точно тогава започва опасното. Докъде ментето, копието се превръща и замества оригинала. Това е опасното. Особено за тези археолозите. Ние сме длъжни да изкопаем всичко това, да са сигурни тези, които дали в градска среда. Фундамента. Фундамента, ако можем да го издадем, ако не да дадем плана, и това е грижата. Всеки едни нови разкопки трябва да са свързани с грижата за осигуряване на средства, за консервация, реставрация. От тук насетне вече отговорност дали с този фундамент, с тази фактология ще се правят спекулации, ще се бърза и ще се правят сензации. И сега да поговорим за хълма Трапезица. В периода 2008-2009 година ваш екип се натъква на основите на представителни големи сгради, които лично вече вие дефинирате като царски дворци или резиденции. Така ли? Най-общо казано. Като представителни сгради, да, така е. Но на сгради на знатни или може би на самите царски династии. Или на знатни люди. Вижте сега, значи... Със сигурност това не са манастирски сгради, не са и някакви граждански сгради. Затова обикновено като критерии в тези посоки се гледа техниката на градеж. Всичко, което е градено на Хорусан в столично цялостно Търново, са крепостни стени с кули, крепостни стени, бойници и дворци и църковни постройки. Останалата архитектура, гражданската, е изцяло на калова спойка. Понякога дори и някои църкви са на калова спойка. Това е първият критерий, който ни заостри вниманието, когато открихме, значи в този... Технология на изграждане. По техника на изграждане става дума за две много монументални сгради, върху едната от която на втория етап беше изградена църква 2. И тогава ни разбрахме, точно копайки тази църква, че под нея има друга сграда и става дума за монументален ансамбъл, разположен до главната северна порта на крепостта, до която пък разкрихме през тези 2 години една голяма кула с 4 помещения с близо 500 квадратни метра. Тази кула... 500 квадратни метра, половин декар. 400, Това е кулата, която охранява както и тези 2 сгради, така и самия вход на крепостта. Трапезица. Всъщност, чакайте сега, тъй като крепостта също е имала цитадела, не крепостта, хълма е имал цитадела, нали? Крепост. Самата крепост се нарича цитадела. Добре, самата крепост е цитадела. Да, това е логично. Исках да кажа, тази кула е част от нея. Интегрирана е. Точно това, което вие казвате, е по-скоро тази кула е втората така отбранителна част на тази крепост, където ние отначало предполагахме, че е свързана с управителя, с живота на управителя, Хартофилакса. Обикновено. Хартофилакс. На гръцки как се превежда? Управителя. И така сте решили, но всъщност... Така считахме отначало, но се оказа, че това значително, за съжаление, това съоръжение в ужасно състояние, тъй като ние го разкрихме с ходове, с 3 помещения, с външна порта. Вече той беше запазено към 4,5-5 метра. Е в момента в плачевно състояние. Започна консервация и реставрация, която беше прекъсната. Но да се върнем за това, което вие ми питате. То е свързано с тези две сгради, които ние вече разбрахме по-късно, през 2011, 2012, 2013 година. И ние не можехме да проучваме тези 2 сгради, тъй като се осъществяваше реставрация на тази голяма кула. Но след като изведнъж ненадеяно реставрацията се извършваше от фирмата на Министерство на културата, Крон Велико Търново АЕД, и в даден момент скелето се премести, приключиха с работата и всичко остана така, както е до този момент.
и нямаше как да се проучва. И тръгнахме от долната част съвсем внимателно. Знаете какви са проблемите с скалния елемент, с литащите се камъни от крепостта Трапезица. Вие сте разбрали от новините от последните дни. Министър Лиляна Павлова беше тук, увери и всъщност е изготвен проект за укрепване на свлачищата, който ще бъде входиран в Междуведомствената комисия към Министерски съвет за възстановяване. Може би около 3 до 4 милиона лева са нужни за стабилно укрепване, цялостно на Докато само за нашия участък, където е с разкопките, беше един от джобовете, беше около 400-500 хиляди, за да може да се направи. А сега, ето виждате... Ами ако в спешен порядък укрепят... Да, ще бъде добре и ще се реши един път за винаги въпроса от всички страни. И тогава разбрахме, че сме попаднали на тези постройки. Голяма част от тях разкопахме. Може би... Около 60% от дворцовите сгради са проучени, другата част не са проучени. И всъщност до проучването е свързано с това укрепване и координиране, трябва едновременно да се извършват и консерваторски работи. Другия въпрос, който би могъл да се реши, да не последват дворцовите сгради с съдбата на северната кула, е да се търси веднага, да се прекъсне всичко и защитна постройка. Това е бързия начин. Другия вариант е да се продължи по консервация, по указания, консервация само на запазеното, което до някъде направихме на военните сгради, които разкрихме и на тази кула. Това го осъществява. Естествено става след документи, проекти, по указания на археолога-проучвател и фирмата изпълнител. Значи, що се касае до проект за дворцовите сгради в момента няма и не е възлаган. Искам да разбера защо в пространството публичното циркулира на Пламен Цанев, архитект Пламен Цанев, този дигитален проект. Това не е проект, това е ескиз. Добре, ескиз. Разбирам, че проектът е доста по-задълбочено. Рисунка, ескиз. Рисунката, в нея северната кула има съвсем малка част. Само за северната кула са предадени документите, чертежите на фирмата изпълнител и са извършени тези работи, които не са довършени. Да, но искам да кажа, архитектът стъпва ли на нещо реално? Няма как да стъпи. Той стъпва визуално, представя къде е. И те не... Значи, вижте... Това е условно представено. Условно представена визуализация. Значи, има проекти, които архитект Пламен Цанев беше главен архитект на Трапезица в периода, когато беше програмата 2007-2010 година. Значи, той има проект, който е преминал и спечелил за църква номер 8, който не се изпълнява, няма пари. Архитект Пламен Цанев има възложен проект, който също е спечелил, само трябва средства, където е фуникулера на новооткритите от мен сграда 3 с тези пещи, военни кули от западната крепост. Каква е сграда 3? Сграда 3 е военна, е всъщност кухненския блок. Значи сграда 2, която открихме, сграда 1 всъщност, сграда 2 са дворците, сграда 1 много скучно звучи, конюшнята, военните помещения и до тях е кухненския блок, на работилница за желязо, което са поправили въоръжение и т.н. И точно върху тази работилница е сградата, която ние получихме, е сградата на фуникулера. И вече има специален проект, който е преминал от Министерството на културата, който адаптира вече... Одобрен. И има още един проект, който минава пък през конюшнята и стига до югоизточната порта, така че има достатъчно проекти готови. Ама то няма лошо да има проекти, които да чакат финансиране. Точно това. Въпросът е казано пак условно да са актуални, в смисъл да са заковани и категорични. Да, такива са тези. Значи, що се касае за дворцовата сграда, значи кулата трябва да се продължи да се работи. Тя е част от двореца, а това двореца трябва да се работи и той. Значи, там са два пътищата. Или консервация след проект, или защитна сграда. И няма смисъл от такава полемика, има достатъчно неща. Мисля, че тук... Какво може да кажем за двореца? Не казах, че от кога се датира. Всъщност той е реално... Значи от самото начало на 13 век.
самото начало. Евентуално само от времето на Калоян. На Калоян, да, точно да. това исках да Това е датировката на... Значи става дума за... Може ли да предположим, че Калоян е живял там по някакъв начин? Или просто е била някаква резиденция? Не може да. Значи, във всяка една крепост има представителни сгради. Да. По някой път те са повече. Ето в Преслав имаха Дворцова църква една, откри се още една. Откри се още една Дворцова сграда. Да. На Царевец, да ви дам пример, имаше болярско жилище. Да. И се откри още един колега, откри също още едно болярско жилище, но също на Калова спойка. Тук става дума за представителна сграда, която би могла и с монументален градеж, която не е от времето нито на ранновизантийска, нито от времето на Първото българско царство, и тя би трябвало да бъде ползвана от династията. Да. От представители на династията, трудно е да се вправят... Не, исках да попитам, от тип на резиденция ли целогодишно според вас е... Резиденциите са извън столица. Да. А тук са в другата цитадела. Вилната зона. Да. И няма как точно да бъде резиденция. Дворец, така, значи, вие правилно казахте, тази площ, която е укрепена в Северната кула, тя от начало подведи, че там че там е бил управителя на крепостта, но то е помещение с 2, дори с 3 етажа. Искате да кажете, прекалено е жизненото пространство за един управител. Сякаш става въпрос за повече и знатни фамилии над управител, които го ползват. Дворцовия характер и плана на дворцовите сгради, едната е действително с тържествен церемониален характер. Да. И тя бележи, имаме ли представител на гранитна зала в нея? Казвам в кавички. В смисъл, възможно ли е там да са се провеждали на срещи на много високо ниво? При всички случаи. Хайде не коронясване, но примерно много високи протоколи. Протоколни събития. Значи тя е такава и намира аналогии с някои от византийските подобни сгради. Да. Атрибутирани по този начин. Да. Другата сграда, която е до нея, тя е с жилищен характер. И нейната украса много напомня на сградата, която е в двореца на Царевец. Да. С риба кост, тази, която е запазена. Така че ние точно заради това много лесно можехме да ги получим, ще се унищожат като кулата. Затова трябва да е синхронизирано и всички ще видят сградата, като отидат и видят, и лесно се прави, така лесно много трудно се достига сега до нея, за да влезе човек и да добие представа. По-добре да я гледа с бинокъл от крепостта Царевец, когато няма растител. Според вас, колко време вие само предполагате е имало живот в нея, жизнеспособна? В смисъл Калоян, да кажем, ако маркираме условно, горил... Като дворцова сграда, тя е продължила някъде до... средата на 14? До началото на 14 век. И след това върху тържествената сграда е построена тази голяма катедрала. Иван Александър, според вас, разхождал ли се е там? Със сигурност, само че вече в църквата. А другата част в жилищната, вече за какво е използвана, точно тази годишните разкопки успяха пък да хванат един трети етап в края на 14 век, когато целият този ансамбъл изглежда променя характера си. Да, функциите. Да, функциите си изцяло. И огромен некропол около тях, с много хубав, около тази църква, с много скъпи накити. Да. 320 гроба около църква 2. 320 гроба. До този момент са разкопани. Които също смятаме, че са близки на царското семейство, около граждански, гражданска знатна. Аристокрация, казвам. Гражданска и военна аристокрация. Въобще, сектора, в където копая аз само да кажем, какви богати погребения излязоха, в смисъл какви накити, пак да припомним. Значи много златосърмен текстил имаме. Имаме няколко пръстена, които, да речем, с изображение на лилия, с емайл, други пръстени с соли. Са излязли. Медиите успяхме ли добре да се фокусираме? Какъв е емайл на цвят? Зелен и син. Зелен и син. Сега, например, тази година също има една много добра находка. Тя е вече в лабораториите, която не са фокусирали медиите, но тя ни е почистена вече в лабораторията на Търновския музей. И тя също е от двореца. Каква?
Ми става дума за знакова находка с едно изображение на орел, Да. също с паста, което е добре запазено Да. и може би сега на учетите, ако успеят да го направят реставраторите на музея, ще бъде... Как е изобразен орела? В хералдична поза. В хералдична поза? Да. Фронтално, Фронтално. едноглав орел. Но, да. Фанфас, Да, така да го кажа. Да. Едноглавно с разперени крила. С разперени, хералдична поза, Да. разперена опашка. Да. И въобще с така специфична декорация върху крилете. Да, много, много такава знакова находка, която със сигурност ще влезе в... Учебниците, както се казва. Да. Защо не? Такава една снимка. Ще бъде така, каквато е медальона с лъвовете от трапезата, от такъв характер. Вероятно е било украса на кон. На сбруя или да, как? точно така, както казахте. Сбруяно от метал ли? Как? Да, на тая част, тук на главата, апликация, точно Добре, така. Добре, може ли пак да го датираме относително? Поне Да, 13 или поне 14 век? Точно може да го Кажете. датираме, тъй като тази паста се прави в едни ателета във Франция, Аквитания. Така. Някъде в 40-60 години на 13 век. Как пък намерихте тая връзка с ателетата френски? Те има 4 или 5 находки от България са известни такива, но тази е най-хубавата. Значи френски занаячи, ателета... Ателетата не са занаячийски, те са на по-високо ниво. Царски ателета. Да, там е друг характер, да, които работят с поръчки за пазара и различни предмети. Те работят християнска утва, въоръжение, всичко. Да. Тези ателета и така. В България... В такъв случай българските нобилитети и царе са се обръщали към и са си купували тези неща. Това е по пътя на търговския обмен. Да, и такава е другата находка с тези лъвови от трапезица. Тя е с червена паста. Също ли от тези ателета? Същата, да. Кажете ни за тези ателета в Южна Франция или къде са? Около Париж? Да. Къде са? Аквитания. Аквитания, Средиземноморието ли? Да. И те си работят така, тези, може би като търговски градчета, като такива... Значи, това е много интересно, тъй като по принцип византийския емал е нещо съвсем различно. Защо? За него, защото това е една техника, която е възникнала още в 5 век, последствие се прави по време на иконоборството, след иконоборството продължава през Славското съкровище. Но само говорим за източен Рим, за Византия, не за Западната Римска империя. Впоследствие, след кръстоносните походи, след преземането на Константинопол, започва да се заместват тези изделия на клетъчния емал с по-прости художествени техники. Такава е... По-изчистени. И по-ефтини. Ефтини като технология. Да, като технология. Защото ако е емал, трябва да е златна или сребърна основа. Тук върху бронз се прави. И тази технология е византийска. Само в синьо-зелено. Синьо-зелено, червено, опростени, да. И тук точно това на затруднение нас. Да. И в състоянието, понеже тези пасти изискват на по-ниска температура, се изпичат и по-лесно се ликвидират. Да. Това е единствено лошото, изображението е много добро. Искате да кажете, че се подведохте, тъй като основата беше бронзова, така ли? Не сме се подвели. Въпросът е, че находката трябва да се реставрира. Да. И подведахме се в такъв смисъл, че може бързо да се почисти, да се обикновено както... Това трябва много деликатно и това като казахме, ето аз се използвам... Има и друга такава находка, например от Джулюница, която е постъпила като откупка в Националния музей, където един лъв е представен в хералдична поза. Ама на какво? Върху какво? Каква е апликацията? Пак такава, да. Лъв, а защо в Джулюница, в района на Джулюница? В Джулюница има средновековна крепост, която беше получена от един покоен наш колега Кирил Ботов
и последствие, преди или след това, не мога да си спомня, е постъпила там от местното население, е откупена тогава от националния. Да, такава. Значи това са няколко находки. Подобна находка има в една частна колекция. Това са боят на пръсти тези, специално в България, но всичките са свързани с конска сбоя. Така, може ли да предполагаме, че в тези ателиета в Аквитания имало нещо като каталог с хералдичните знаци и започва поръчването? В Европа Орел, точно така. лъв. Да. Идваме, вадим и по-сложна хералдика би могло. Разбира се, може да има, както казахте, с лилиите или примерно всякакви поръчки, които се правят и пръстени, и бижута, и абсолютно всичко. Да. Но тук това, което е свързано с коня, е доста луксозно и явно не е надписано било. Това може би са символи за войската пък. Да, така иначе, но доста луксозно изглежда това. Изработката. Да, изработката. Подобна е и другата находка от трапеза, затова казвам, че това ще бъде знакова находка. Да. Нека сега да видим само от това ни дава пример, за да попитам. Реално живущите там, значи вие 13-14 век, на хълма Трапезица, с кого търгуват, имат обмен, какви връзки се държат с Италия, държат ли се връзки с Франция, с всички, с цяла Европа? Най-вече с Европа. И с Византия. А Русия? Не. И с Русия. Да. Значи самите за да отидат на Стария Сен синовете в Русия, това показва несъмнено. Как на Стария Сен синовете? На първия Сен. Заснете този момент, ние сме не много популярни. Когато след смъртта на Калоян, те заминават в Русия и след това се връщат тук и с детонирането на Борил. Колко време стоят в Русия? Значи... Кои заминават? Колко Иван Сен. Иван Сен и брат му. И брат му. Александър, да. Така че няма съмнение за търговския... Отиват до къде? До Москва ли отиват? До Киев ли? Не е известно. Известно е, но така иначе тези точно конкретни... Значи те идват с руски дружини тук и превземат двореца. Превземат двореца? Да, двореца на царевец и тогава се... какви са били тези руски дружини? В смисъл, те са бързо организирани там или са военни? Военни са, естествено, с които се наемат също. Или вероятно, плащат им и наемат руските дружини. Но търся да отговоря на това, което най-вече с Византия. Всичко, което... Това е ясно. Нашите династии, те се съревновават само с Византия. Може ли да се каже, че България на някакъв етап вече се отразена светлина спрямо Византия или тя реално се еманципира през вековете? Все пак и се изгражда нейната си култура, нейната духовност, защото навсякъде ние виждаме отпечатък от византийското. Дали ще е в богослуженията, в църквата, вече в изкуствата, навсякъде, в държавното устройство, в административния живот, в всичко. Светим ли с отразена светлина? Това питам. Светим, защото се съревноваваме не с византийската провинция, а с византийската столица. И в даден момент, когато тя е в ръцете на латинците, да речем, тогава България е първостепенна сила. Значи, ние сме значи, изведнъж се оказваме резервната система. Когато латинците завоюват Константинопол. Да, излизаме на първо място. Ние отиваме на преден план. Това е много интересно, но аз не съм го виждала. Развито в историческата наука така. Не. Професор Божилов доста е ясно. Ако Иван Асен не беше така заложил и помогнал, да речем, на епирското, нямаше Никейската империя да се възстанови. Но това са евентуално неща, които ние говорим конкретно за този апогей по отношение на българската култура. Който, второто българско царство, значи в политическо отношение по времето на Иван Асен, когато се форматира и възстановява изцяло всичко от времето на Първото българско царство и вече изграждане на самостоятелна градска култура, Ловен, е по времето на Иван Александър, когато вече всички тези градове имат такъв облик като столицата Търново, тогава са Шумен, Ловеч, Червен, Провалия, въобще изпълва се цялата територия с крепости и градове. Тогава става градския Ловен. Това е по-значимото, когато всички, не само в столицата, живеят с при градски правила. Периферията се развива. В смисъл се качва живота на ново ниво.
Както казахте, в Червен, Ловеч, Шумен, качеството на живота е също така близко до столичното. Абсолютно, нали? морските градове е още по-високо. Тъй като този импорт, вкусови мода, още повече проникват и така или иначе доскоро. По това време кои морски са развити? Добре. И Варна е много сериозен. Говоря за малките градчета в Южното Черноморие. Ето сега Кастрица, където е в Синоград, където копае колегата Плетньов, се оказа, той в резиденцията, много малко хора знаят за това. Там няма и манярски набези, но за 10 години се разкопа цял град. Морски, Кастрици, които са с много интересна за сравнение схемата на града. И въобще от тези проучвания човек може да реконструира цялата схема през средновековието и на останалите градове на Несебър, на Созопол. Созопол също има много големи открития по отношение на средновековната българска и византийска архитектура в цялата скала. Така че... Фактически територията на България е била много така добре уредена административно. Така се оказа във всички периоди, като почнем още физическия период на Първото българско царство. Добре, нека на второ да говорим. Не е имало така изоставаща периферия, в изолация население. Не, напротив. До Македония ли чак, ако говорим? Говорим за земите на Македония. Да. Но така или иначе, там нещата, когато останат повече в ранга на крепости военни, то тогава е свързано, когато вече тези крепости прерастват с селища, то тогава вече се изгражда нещо повече. Са военни крепости, тогава нещата са военни функции. Функции са от затворен тип и по-малко развити, така да се каже. След това не трябва да се забравят тия големи градове, Пловдив, Стара Загора, в квотови пунктове в Южна България, за които непрекъснато се водят стълкновения. Адрианопол, морето, въобще Южна България често се променя цялата тази схема. Също селищата е по-наситена, там се водят и там са и първите опити, когато идват вече и османските завоеватели. И въобще и самата тази разпокъсаност създава по-голяма гъвкавост, а не както преди да считаме, че се разделя България. За да бъде това една схема, която вече историците я доказаха заради това, не че се разделя. Била е по-гъвкава. По-добре, като по-се комуникира, по-се преговаря, по-лесно се във връзка с идващата вече османска инвазия. на Балканите. И нека, понеже разговора върви към своя край, все пак да свършим с това, че тази година се навършват 830 години от това въстание. Все пак това е било освободително, нали? Да подчертаем дебело за нашите зрители от учебниците още, които четат. Без това въстание по никакъв начин нямаше да съществува следващото българско царство. И Търново може да съществува, но Търново нямаше да бъде столица. Не, говорим за държава свободна и автономна. Нямаше да има. Най-общо казано. Нещо повече да са разкрили археолозите относно династията на Асеневци, някакви митове да развенчаем, нещо. Баща им е какъв? Значи, във връзка с Асеневци, това е което се знае. Значи, един път е, че те не могат да заземат предишната столица Преслав. Но след това се оказва, че след като се възкачва на престола Асен, цялата тази земя се нарича Петрова земя. Значи той последствие Петър е имал малко времето правомощие. Има и много един интересен надпис от Преслав, където се казва свързан с куманите, които също така хвърля на конкретна светлина за акцента и ролята, която не е малък на куманите в държавното управление и в нашата история. Да, и другото, че явно те са доста добре запознати самите и тримата братя за да преговарят, за да водят. Те не са кои да е. Значи говорим за подготвени. Това са щехи, които мисля, че
Напоследък, пак цитирам професор Божилов в няколко свои книги, добре така доразработени неговата книга и за просопография на Асеневци, но последните негови книги така има нов нюанс, преосмислени в тези събития всичките, които са интересни. Може би не всички. Какъв е нюансът с едно изречение или не може? С едно изречение е трудно да се каже, но това, което ви намеквам, че още в ранния етап те се изправят нарано, хващат империята в неподготвен момент и изискват и искат да се оторизират на политическата сцена от оригинални византийски императори, не от самообявили се, което показва. Да, те търсят легитимност, за да се позиционират. Същата е позицията и на Калоян при папата, същата е и на слагането на мощи, натрупване на святост на столицата, самото изграждане на столицата. Защо? Нека да кажем, откъде са подготвени? Още от семейната среда. Това не го знаем. Традициите. Тук добре, все пак ние знаем къде са учили. Предполагаме ли, че са подготвени в Византия, защото аз така си мисля? Не. Предположението са, че те са евентуално са пазили походите и нещо такова. Единият брат като заложник е бил в Константинопол. Тогава смея да твърдя, че са имали много подготвени съветници и екипи. Самите те по-скоро са... Не, че да отхвърляте всичко. За да търсят тази така на толкова професионално легитимността да я търсят, както и Калоян в папата и съответно преди това не от самообявили се императори, а от такива автентични, династични. Непрекъснато воюват. Няма време. Когато се говори, нали така, тук... Добре, те са войни, но непрекъснато се воюва. Той Калоян няма ден, който може да се свържи. Така е, но говорим за дипломацията и за цивилния живот. Там показват една подготвеност и високо ниво на владение тогава на европейските отношения между държавните и дипломатическите. В такъв случай, тъй като историята мълчи, вероятно са имали екипи от съветници. Ако не са имали време от това, че воюват, да се готвят те в школи, дипломатически, примерно. Добре. Така ли да решим? Така. И това, за да имаш съветник, също трябва да си... интелигентен. За да го избереш. Да, така е. За да го селектираш. В моя така... Или да го допуснеш. Вероятно е така. Добре, кажете нещо за финал и да приключваме разговора. Годишнината е много сериозна, която се задава. Хубаво е да се обърне внимание с оглед на децата, на младото поколение, така, с много събития. Програма подготвя музея, стига да има възможности и средства. Мисля, че местния музей обяви се, премиера се обяви за патрон на честванията. Предполагам, че ще се осигурят от държавата финансиране. Очаква се. Така би трябвало да бъде, поне да бъде равно на това честване, което се осъществи в памет на цар Самуил. Смятам, че би трябвало да се отпуснат средства и то няма и много време, но това е традиционно в Търново ще бъде така подчертан Димитровден с един голям празник, какъвто е. А пък, що се касае за археологията, единственото е хубаво да има пари. Тази година имаше пари на трапезица, 5 екипа работиха. Хубаво да има пари и за разкопки, и за реставрация. Разбира се, тази година, която изтече, действително парите са увеличени 2-3 пъти, ако може да бъде и така. Ще има още така, ние като наблюдатели, журналисти, следим, че Министерството на културата е благосклонно и въобще става въпрос за държавна политика. Като държавна политика, мисля, че ще има резултати. Да има насочване към едни от най-значимите обекти в страната на финансиране. И това е. Това е лошото, че когато в някои случаи парите за разкопки стигат, не достигат обаче средства за консервация. Там се изискат повече пари, достигат се до такива спорове. Докато се спори, те падат и се унищожават паметниците. Това е лошото. Това е практиката да се избърда с проекти или да се върви към спешна аварийна консервация, не от археолозите, а по задание евентуално на... Така че считам, че не е уместен този спор, който се води в
без да има нещо, което да се прави, и имайте предвид, че такива неща не могат да се правят. Те първо струват изключително много пари. Второто, което самия скален венец не може да издържи такива реконструкции. Значи ние се разправяме в медиите около 2 месеца за шоколадови дворци от... И мисля, че се избягва основната тема по този начин. Да. И от това страдат единствено паметниците. И в такъв случай идва обратното, то тогава по-добре да не се копае. Тъй като ликвидираме и малкото останки от това, което имаме от нашата култура. Тъй като няма възможност да се консервират. Да се консервират, и по-добре да не ги вадим от земята. Но нека да не свършваме така песимистично. Да се надяваме, че професионализма ще наделее, ще се намират пари и за консервация. Имайте балансиран подход. Докато вадите и консервирате. Не може да вадите напред с... Точно такава беше тази програма за трапезица, и тя беше осигурена паралелно да вървят нещата. За първите 3 години. Но понеже се бърза, ние с тази програма направихме и музей, и югоизточна, и за самите, и когато говорим за Иван Рилски, се оказва, че той е покрит с найлон. Разбирам. И пак да не завършваме по този начин. Да. Ами нека аз мисля, че няколко професионални екипа работят в подножието на Царевец, на хълма Трапезица. С вашите колеги, някои от тях съм канала господин Робов и така нататък. Мисля, че всичките, всеки по свой начин е за общото благо. Подготвени сте, знаете, що е то. Археология, консервация, може би всички така гледат за запазване на паметниците. И най-вече тук е водеща политиката на домакина, на този, който хранител на музея. Търновския музей най-голяма е. И за това трябва средствата към музея да се насочват. Но мисля, че и в лицето на господин Церов имате един съмишленик. Мисля, че да. Всичко това, което вече така и материалите се изцяло пренасочват към човек се сгрижа за културно-историческото наследство. Струва, мисля, че точно вашата гилдия в момента в Търново няма така някакви хора, които не са професионалисти или хора, които не разбират от нещата. И може би с подкрепа на държавата, на общината също и тя залага в бюджета си отново тази година, колкото може. Преди така да подкрепаше по-така изявено и колегите от университета, имам предвид. Сега малко така се поиздърпаха професор Павлов. Професор Титюнджиев, така. Има разбиране. Все пак тук Търново е тясно свързано търновската история и с историята на проучванията на колеги от Търново, които също имат отношение, и така се радваме на... Така че студентите също имат възможност. Като млада смяна да поемат и да ходят по разкопки. Имаме нашия факултет тук, дава тая възможност, и специалността археология. Добре, по Никополис Струм с традиция, с десетилетия копаят студенти. Нали? И не трябва да спират, тъй като един такъв... Процес е бавен и труден. И се иска млади стажанти да помагат. Да, и се иска упоритост и търпение. Наред с всичко, Така трябва да е освободен археолог, но най-вече търпение. Няма ли търпение, няма... Да. Ами добре, това е за финал. Упоритост, търпение, надежда за подкрепа от държавата, разбирателство между колегите в гилдията, очакване за едни доста сериозни прояви по отношение на тази голяма годишнина, за сериозни тържества, и то не точно така самоцелни, колкото и дори факта да бъдат образователни, да се чуе в цялата страна за младото поколение, така да се гордеят със своята история. Благодаря още веднъж на професор Тотев. Продължаваме с една песен.